Айде сега. Чудно. Ай, добър ден. За странното извънредно такова включване. Снощи правихме тази торта до 12 часа и сега много от вас, които бяха снощи в лайфа, ми писаха: Мелче, здрасти. Снощи, които бяха с мен до края, докато правя тортата, ми писаха: готова ли е тортата? Написах не и просто стана пак такова спонтанно. Дали може да включа лайв, да гледате как ще завърша тортата. Аз я връщам в хладилника. Ето я, супер стегната. Всичко е супер мекичко. Здрасти, Пете. Ето, виждаш ли как изглежда вече? То се вижда как блата е мекичък. Прибирам я в хладилника. Започвам да правя крема, който ми трябва за измазване на тортата. Показвам ви как я измазвам. Бях взела малини и боровинки, обаче сутринта боровинките са изчезнали. Някой от децата решил, че просто трябва да ги изяде, няма значение. Ще направим декорация, ще видим каква. Нещо набързо, тъй като моята приятелка в 2:30 ще дойде, така че до 2:30, 3 без 20 трябва да сме сгубили тортата. А сега виждам свежарско, че се включва. Видях, че Ваня ще прави лайв 3 часа, така че просто ви приканвам абсолютно всички да минеме в 3 часа в лайфа на Ванчето, да я подкрепим. Приготвила ни е някакви изненади да ни показва неща за сушилния, така ли? Така че всички в Свежарско БГ след това, който има интерес да гледа за сушилни. Слагам тортата в хладилника, за да продължава да е студена. Супер бързо ви обяснявам крема за измазване. Така, понеже така или иначе не съм излизала, продължаваме крема с захар, защото така и не открих пудрата захар къде е. Така че най-вероятно като приключа вече с тортата ще разбера къде е пудрата захар, но няма значение. Така, вчера за тортата вътре използвахме половината от маскарпонето. Сега всъщност слагам в купата останалата част от маскарпонето и понеже ни трябва да е по-плътен крема, вчера съотношението беше 250 грама маскарпоне, здрасти Танче, с половин литър сметана. Сега, понеже ми трябва по-плътен крем за измазването, не ми трябва такъв пухкав лекичък, като между блатовете. Сега трябва ми и 250 грама или милилитра, както искате. Какво правя аз, за да не си се занимавам? Просто ще сипя до средата. Това е от половин килограм маскарпоне. Сипам до половината от сметаната. И смело изливате тук. Така. За захарта. Мия! Мия! Тихо! Ела! За захарта. Мия, ще те изгоня навън и ще стоиш наказана. Чули ме? Никой няма? Спокойно. Сега да измеря ли захарта колко е, защото аз пак сипвам на око. Айде, нека да ви ориентирам, че така на око най-много да подведа някой. – 80. И задължително едно пакетче ванилена захар цяло, просто да ароматизира крема хубаво. Вчера, който беше, обясних, че когато ползвате млечна сметана с висок процент, е хубаво да я разбивате на ниски обороти, така че не се... Просто малко търпение трябва. Сега ще се разбие по-бързо, защото е по-голямо количеството на маскарпонето. За сега просто всичко става на буци.
се опитам да държа така да може да виждате. Малко търпение на ниски обороти, но нещата ще се случат. Ето вече маскарпонето се разбива на гладък крем. Ще ви покажа до коя степен ще продължи разбиването, тъй като в случая този крем ще го ползваме за измазване и понеже ще мажеме тортата с него, на нас ни трябва да е доста по-стабилен, отколкото крем, който се слага между блата. Малко търпение. Правила съм няколко пъти така, бързайки опит да включа на по-високи обороти миксера и всеки път нещата винаги стават, че просто изпускам момента, преразбивам крема и така. В момента нямам друго маскарпоне и съвсем не мога да си позволя да преразбия крема. Ще държа купата така, само някой да ми напише дали се вижда крема, има ли смисъл да държа така, за да виждате целият процес. Понеже маскарпонето и сметаната са едно към едно, идеята на това бавно разбиване е просто маскарпонето все още стои на места на буци, да се разбие цялото. И аз само някой да ми напише дали въобще се вижда нещо така. Я само една лампа да пробвам да светна. Да. Да, като че ли е по-добре. Добре, ето. Светнах и още една лампа. И сега ще разбивам и ще ви покажа до момента, в който каква шарка всъщност трябва да се случи по крема. Това е най-лесният начин за разбиране. Цялата рецепта, всъщност лайфа от снощи, целият по приготвянето на тортата, ще бъде качен до вечера в нашия канал в YouTube. Не знам, може би сме единствените луди ненормални да си сваляме лайфовете от TikTok и да ги качваме в YouTube, обаче аз под никаква друга форма не можах да измисля всички тия рецепти, които така се случват по-бавно, как да ги кача там. Който има интерес към курса, който ще се проведе след Нова година, на който на Zoom ще правиме тортички и след това ще имате минимум 60 дни достъп до въпросните рецепти. Просто трябва след лайфа на съобщение да ми напише 2 имена, телефонен номер, имейл адрес и цената за всички вас, които се запишат през лайфовете, е 20 лева. Абсолютно символична. След това вече като го обявим официално, не знам колко ще бъде. Така, виждате ли, това е което гоним. Виждате ли как става? Ето, това е крема, който гоним. Супер гъст. И спирате разбиването. Защото е много тънка границата между това да преразбиете крема и всичко ще отиде не където трябва. С шпатулката. Ето, сега ще ви го покажа и така отблизо. Ето, виждате ли? Ето, това е гъстотата на крема. Ето. Така, изваждам тортата. Мия! Мия, това са кучета от телевизора. Моето куче днеска нещо получава факсове. Да, за съжаление. Махаме фолиото. Неговата цел беше самия крем да не стане на коричка и когато е в фолио много по-бързо
намекват блатовете и поемат от... Аз забравих да се обадя на модератора ми, да му кажа, че ще пускам лайф, ама няма значение. Леле, рожденичката пристига, сега ще ни хване крачка. Ето защо лай. Я да видя на кой лай. Не, добре. Така. За съжаление всичките ми атрибути са на морето. И ще мажа с това. От съдомителната сега ще извада другата шпателка. Най-хубаво е, ако имате тези пластмасовите, с тях става много лесно, обаче аз нощи установих, че нито една от тях не е тук. Така че сега ще мажем. Ето така смело. Така. И сега започваме ето така отстрани. Първо слагаме слой, с който да замажеме тази част на блатовете, която се вижда. Значи имам и едно въртелче такова, което по принцип се завърта, обаче и то е там. Въобще като си тръгвахме, не съм се сетила да си ги взема. Но нищо, така или иначе, петък всички заминаваме, защото хотела... Здрасти, Антуанета, довършваме тортата. Защото хотела ще работи за Коледа и за Нова година. И всъщност другия бонус за всички, които са с мен в лайфовете, е, че последните свободни места за Коледа, ако някой реши да бъде наш гост по пакет Коледа, вместо 450 лева, като се обадите и кажете от лайфа, става 375 лева. Това е, което с нощи решихме. Така че, ако някой иска... Значи този крем е много, много вкусен. Така че смело мажете. Само да видим, ще успея ли без пластмасовата шпатула да изравня всичко. Иначе с пластмасовата шпатулка е доста лесно. Ето. Това е към всички. Всъщност тя само една дама в чеснощи от толкова много хора каза крива торта, как ще се заравни тази торта. Ето, както виждате, вече започва да придобива сега. Тази дейност ще я направим няколко пъти с слагането и махането на крема. Така че не мога сега да гледам какво пишете, после ще прочета. Въпросът е да направим възможно най-равна страница. Така. И сега започвам по малко ето отгоре, където съм сложила достатъчно. Вижда ли се хубаво? Понеже въобще не мога да видя. Ето така. С всяко едно минаване тортата става, здрасти, Янче, става все по-равна и по-равна.
Янче, ти мила моя на Viber, трябва да ми... или да се чуем, да се уточним вече финално за документите. Ти си ги извадила, ама те всъщност знаеш и на 20 ми трябват. Нищо няма сега да ми пращаш. Ние се разбрахме с счетоводителката за 20. Сега да ви кажа новината, която днес разбрах относно сагата вчера, която коментирахме как ще се случат нещата с хората, които ще работят на 31-ви, как точно ще стане преминаването от лева в евро. И сега ще ви кажа новината, която днес получих. А тя е, че всички посттерминали на 31-ви ще бъдат изключени в 9 вечерта и в най-добрия случай ще бъде възстановена тяхната работа в 1 часа на 1-ви. Поне казах, ние сме към Датекс. Благодарих поне на момичето, че поне ме уведомиха, за да сме напълно наясно, че реално в новогодишната нощ до 1 до 2 часа сутринта общо взето няма да има работещи посттерминали, без, как по нейните думи, без значение каква марка са и така нататък. Така че имайте го в предвид. Който където ще празнува, пак казвам, защо за Бога не го направиха на 1 февруари това велико преминаване. Не знам. Ще се справим и с това, но какво да ви кажа? Ето. Вижда ли се, че вече започва да придобива. Сега тук вече почвам да говоря. Ето така. Сега, тънкият трик тук какъв е? Ето така. Ето така. Тук също ще го минем няколко пъти. В смисъл, не мажете така, а хващате ъгълчето и леко навътре. Хващате и леко навътре. И сега, понеже тук се получава по-нисък борд, от кремчето връщате обратно. Така. И тук е вече малко играчка. Слагаш, връщаш, пак слагаш, пак връщаш. Но украсяването, декорацията на тортата си е пипкава работа. Ето. И това е де-факто това е по-сложната част. И както винаги изглежда, че крема уж е много. Както виждате, е абсолютно. Ето вече почвам от шпателката само да го взимам. Така. И сега продължаваме, за да направим. И ще ви покажа един номер. Само че по принцип го правя с навъртелчето, като върта бързо. Сега, не знам дали ще имам време. Искате ли да направим шоколадови стечки отстрани? Това се чуда, или просто да я оставиме така? Но имам само една кутия малини за украса, топчета декоративни и това, което ми е останало от ядливите рози. Какво да направим? Много се чуда. Вариантът е с черен шоколад, да разтопа съвсем малко, да ви покажа как се прави всъщност за стечката и
Нали сме се разбрали, че с тази торта показвам в домашни условия с лъжичка и с каквото е. Решили ли сте да правите торта? Просто отидете и си купете от всеки един хранителен магазин. Има такива щендерчета. Просто си купете такава малка шпатулка. Супер удобна е. Според мен вече започва да придобива финален вид на, как го казаха вчера, копешка торта. Ето. Ще помоля моята приятелка да ми снима едно парче, като я разреже, защото тя е подарък за довечера за празнуването с семейството и малко ще е тъпо да отрежа едно парче и да я подаря така. Ето тук сега имам малко още да изравна. Когато съм правила торта за сватба, ако искате ми вярвайте, съм взимала такова. Пак ли не излизат на кирилица коментарите? Това като с нощи същата работа. Ванче, можеш ли да звъннеш на Искрен, че не го предупредих, че ще пусна лайв за довършване? Той нещо вчера пипна в настройките и то се оправи. Пак по същия начин. Първия 1 час нещо имаше проблем. Здравейте! Аз много се извинявам, ако не виждам някой, обаче просто бързам да довърша тази красота. Упс! Така. Това е. Опа! Ето. Това е крем. Няма как да очаквате, особено когато правите така с шпатулка на ръка, да няма съвсем такива като замазвания, но според мен това е чара на тортата. Ако имате тази металната шпатулка, с която и отдолу вече и въртите, тогава последвайте ни в YouTube и до вечера лайфа от снощи, където правиме цялата торта с блатовете и с крема. И той е същия като тук. Иначе този за измазване 250 грама маскарпоне и 250 грама просто висок процент сметана, каквато си искате. И 80 грама пудра захар или захар. Разбивате крема на гъсто и както виждате, перфектно покри тортата. Ето, както виждате, почти не личи, че е домашно приготвена. Да я прибера в хладилника и да ви покажа, да разтопа съвсем малко шоколад и да се опитаме само, обаче искам само от единия край ще направим стечки. Няма да я правим цялата. Ще ви покажа с лъжичка малка как да си правите стечка, а не професионалното, което е в... Забравих името. Найлончето, където се слагаш. Добре, Мия, ти защо поудяваш днес? Комшиите ни имат огромно куче и само докато се подушах, че е тук, направо става нещо страшно. Така. Взимам си една мъничка купичка. Няма да разтопяваме много. Маршмелоу. Така. Черен кувертюр. Нищо. Добре. Каквото стане, аз не знам къде е пипал по настройките и да вляза
Той беше влязал през компютъра, нещо беше правил. Сега, ако ползвате този лидълския кувертюр, всяко едно такова е по 10 грама. 1, 2, 3, 4, 5, 50 грама. Няма нужда да мерите. Това, което обаче трябва да мерите задължително е... Бързаме, че ще дойде рушейничката и ще ме свари, как тортата още не е готова. На 50 грама шоколад, 50 мл сметана или грама. Ето го Искрен. Искрен, аз уж влязох преди това, погледнах всичко, нямаше нищо блокирано. Що така става, не знам. И сега започвате на микровълновата с много бавно, по 20 секунди на размразяване. В никакъв случай не пускате на обикновено греене на микровълновата. Да, и вчера казаха, че е от TikTok, ама не знам защо така. После пак е така се оправи. Така, размразяване 20 секунди. Изваждаме, бъркаме. И да видим с какво ще украсяваме. Само зелено нищо нямам. Просто затова ще сложим черно и... Имам маршмело и разни бомбони. Ще извада всичко и просто ще се видим. Какво на работа си? Какво? Нищо няма се готви. Довършваме си тортата от снощи. Ти аз когато пуснах... когато... Ти си спа вчера. Аз тихичко за това говорих. Така, започвате да бъркате след първите 20 секунди. Ето това нещо се получава. Изглежда като пресечено все едно. Така. На работа. Така. Когато вече стане така, отива... само да си извадя още една. Отива втори дубъл за следващите 20 секунди на размразяване. Да. Вчера си измих малините и после пак ги върнах. Както вчера казах, не може ли да се прави конферентен лайв с тебе ли заедно двете? Как да правим? Аз мога да те включа да говориш сега, ако искаш. Не дейте да рискувате вътре в тортите, да слагате необработени плодове. По-добре нищо или сладко, или такива, които просто сте ги минали термично. Просто задължително. Да. Аз след 15 минути съм готова и всички се местиме при Ванчето в свежарство. Да видя какво ни е измислила. Между другото, знаеш ли, че нашата сушилня в момента, горката, направила на такъв режим. Ето, продължавате да бъркате. Даже мисля, че повече няма да ни трябва. Даже може би трябваше 10. Ето, започва да се смесва. И от пресечена такава, както изглеждаше супер пресечено. Значи, правете го 10-10-10. Нагрява ми се купичката много и сега ще го пресипа в друго. Иначе просто го изчаквате да се охлади. Ама нали бързам сега. Че ми се иска рожденичката, като дойде да я посрещна с готова торта, а не
Ма нищо, тя е сега. Това е рядко. Слагам го в хладилника. Това разтопявам шоколад с малко сметана, за да направим стечки на въпросната торта. Много е важно тортата да ви е от хладилника да е студена, защото тогава, сипвайки тази смес шоколадова, стечката няма да протече надолу, просто като е студена, по-бързо ще изтине и ще стигне до един момент. Аз го слагам в фризера, буквално в камерата за мъничко, защото втория път не очаквах, просто не очаквах толкова бързо да ми се стопли. Сега всичко ще бъде в червено, нямам друго. Това няма да отива, нали така? Малини, червенки и това ще е като на свинче звънче. Ето какво съм си купила, моето любимо. Значи, това знаете ли го какво е? Ползвали ли сте го? Какво? Не без марш. Какво? Какво пишете? Аз нищо не е такова. Това се отваря. Късите го ето тук. Шамфастък, права сирени, знаеш, че имам. Отваря се ето така. И само да видя клечките ми за зъби къде са. Гледайте сега трик. Точно така. Това е перфектната украса за насякъде. Клечката. Буда в долния край. Така. И това нещо, единият вариант е лепите го на тортата, но за да сте абсолютно сигурни, че ще се запази отгоре, просто на клечката и така ще го забудем и вижте каква красота става. Това е, показвам кутията веднага. Казва се Физалис. Уникално е. Просто ето така е. Трябва вие да си го отворите. Можете да декорирате всякакъв вид ястия, предястия. Просто придава веднага, да, от Lidl. От Lidl и го видях, че е много хубав, защото понякога е изсъхнал и много миниатюрен, а този виж колко е едър. Много е хубав. Това нещо просто за всеки един десерт. Вижте каква красота. Освен всичко останало, това се яде. Да, яде се, да. Яде се. Ето, виждате ли какво красиво цветенци става? Да. Така. Значи ще сложим и това и... Да. Шамфастъка, шамфастъка и него са го изяли. Боже. Ох. Имало шамфастъка, ама няма. Да, Полина, права си и то не само на тортата. Знаеш, имах машинка, такава с която пръсках с злато. С златна боя ядлива. И в момента, в който напръсках това Физалис е така леко отгоре, направо как стоеше, не знам на какво. Трябва да го пробвате. То е... Не, това ще го... На джанк. Да ви кажа, според мен е много малко хора. Точно така. Киселко е. Киселещо. Да. Въпросът е, че, например, сега за празниците, да, за това го взех да ви покажа, пък то сега за тортата супер ще ми свърши идея, с нощи забравих. За празниците ще ви свърши супер работа, защото, например, всяко ястието, което сте направили, слагайки едно такова нещо, направо ще изумите всички. Защото изглежда вау, пък кутията е 3 лева или нещо от сорт. В смисъл, не си мислете, че е нещо много скъпо. Гледай как са ми изяли това. Ето. Така, охладихме го.
Тортата я правихме с нощи. Казва се молочна е девачка. Това е руска торта, млечно момиче е превода. Всички, които бяха в лайфа, казаха, че нито са яли, нито са правили такава. Биби от Лидъл е този. От Лидъл и ще ти кажа къде стои, както са зеленчуците накрая, в горния край, където е така най-накрая, където са. И просто след плодовете ще видиш наредени кутийките. Мамче, бисквити Орео нямам. А и това ти си любител на Ореото. Аз бях закупила едни мънички от Джъмбо. Там има едни за декорация, такива миниатюрни. Каква сценична треска имаше, те прибия. Ема, последвайте ни в TikTok. Целият лайф от снощи, без да го пипаме, ще бъде качен до вечера в TikTok, в YouTube. Целият лайф от снощи и там ще може да гледате абсолютно цялата рецепта, буквално абсолютно всичко как сме правили. Ще чуете и глупостите, дет сме си говорили, ама така, показвам. Това е гъстотата, която търсим. Вижда ли се? Да не е нито много течно и да не е и прекалено... Да. Аз края ти предлагам да изрежеш, където се отклонихме много да си говориме. Иванче, аз 10 пъти те споменах с нощи и се чудехме дали да ти звъним, ама наистина много късно. То беше 9:30-10. Истина много късно. То беше 9:30-10. Детето звъни, ама ще чака. Сега взимате кухненска хартия. Понеже ето тук е много грозно борда да стои мръсен. Много леко. Скусах кухненската хартия, преди да сложим местечките, защото вече е един път направена. Не можем да пипаме. Това въртелче как ми трябва. Значи, който прави торта, даже не знам колко струва. Мисля, че 10 лева струва. Просто трябва да си вземете такива инструменти. Те да ви кажат 2 торти в годината да направите, се изплащат. Всички, които с нощи писахте, че ще ги правите по рождените дни на мъже, на деца, на когото ги правите, моля ви се, искам обратна връзка. Защото можете много да импровизирате. Можете да слагате сладко пожелание, може да не слагате. Нали? Значи това, че 5 години ходих на курсове, си личи нищо, че от 5 години буквално имам 3 торти направени, сигурно. Да. Ето. Сега е почистено. Да покажа. Много е важно. Това за мен е огромен критерий. Подложката да е чиста. Рени, задължително очакваме. Така. Сега започваме частта с... Сега. Не съм убедена, че искам цялата да я правя на стечки. Ще започна, ще стигна до средата и дружно ще решим дали да продължа. Сега ще ви покажа каква е идеята. По принцип се прави в пош. И с поша, нали, отгоре. Сега поша в домашни условия. Просто идеята е да ви покажа с лъжичката как да се случат нещата. Да не се затормозявате, чак пошове да ходите да купувате. Защото аз си мислех, че да кажем може една турбичка такава за съхранение на елонова да смени поша. Не може. Така че не по-добре с лъжичката, отколкото с това. И сега започвате. Сипвате по борда отстрани. Виждате ли? И то... Вижда ли се хубаво? Не пускате стечка, а просто сипвате шоколада по така отстрани. Хубаво би било, ако не ви трепере ръката, като на мене, аз... Чак, като на дърта пияница. Виждате ли? И като е студена тортата... Ема така е, но въпросът е, че ако просто ще правите една торта и няма се занимавате,
Сега да обикаляте чак толкова много. Ето, ти виждаш и как ми трепере ръката? Погледни за какво става въпрос. Гледай. Чак не мога да... Това по-скоро знаеш и на какво е? На това, че нямам спомен кога за последен път съм отваряла бутилка вино да пия. И защо е много важно тортата да е студена? Виждате ли как самите стечки си се контролират? От вас се иска просто да налеете отгоре. Ето, може малко да побутнете. Идеята е да станат от само себе си шарката. Тортата можете да ни последвате в YouTube и до вечера ще бъде качен целият лайв, в който дори ще качим и този. Как може, там всичко ще бъде, ще видите. Вчера, между другото, беше супер забавно. Аз си мислех, че няма да има никой. А ние по едно време бяхме 5-600 човека. Супер хубави хора. Буквално нямаше, не знам. Да. А пък аз преоткрих за себе си, че всъщност много ми харесва да предавам на хората знанията, които имам. И чак сега осъзнах, че 5 години ходене на всевъзможни курсове, понеже аз няма да си направя сладкарница и не искам повече да правя торти, но пък, например, ето така да ви показвам, ми доставя супер 50 грама шоколад с 50 грама хубава сметана, 2 пъти по 20 секунди на размразяване в микровълновата. Ето за украса. Вземете и физалис, аз се чудех. Какво ще кажете тортата да остане ето така? Ето. Просто едната част да си... Чакай да не падне. Ето така. И тук да украса. А в тази част да сложим един физалис. Имаш коледна. Какво имам коледна? Нямам нищо обемно за... Добре. Сега започвам любимата ми част. Виждате ли стечките как всяка една си направи... На водна баня аз го изпускам. Значи аз съм се специализирала на микровълновата. Сега искам да покажа. Виждате ли отгоре как е? Никога не гоня да е права линия. На мен повече ми харесва така. Даже се чудя дали още малко да не сложа, но ето сега започваме. Забождаме физалиса, ето така. Тези, които сега се включват в YouTube, Искрен сега ще напише как сме в YouTube. Тези, които искат да са с нас на Zoom, да си правиме тортички без да има включващи се излишни хора, за всички таксата за първия курс, който ще е след Нова година, е 20 лева. Просто трябва да ми изпратите на съобщение име, фамилия, имейл адрес, да може... Сега аз много обичам ето тук. Направо ми е манията част долу. Така. Тук на съобщение ми пишете име, фамилия, телефонен номер и имейл адрес. За всички, които са от лайфовете, цената е символична 20 лева. В момента, в който мине Нова година и вече сме готови с абсолютно всичко, ще получите на имейла пълна информация. Ето. Това са специални ядливи розички. От сладката къща мисля, че съм ги поръчала. Това е всеки един специализиран такъв магазин, който е за сладкарски неща. Ги има. С марката на шоколада. Тя не е шоколад. Задължително трябва да ползвате кувертюр. Този на Lidl е супер такъв удачен.
И затова го ползвам него. Точно така, 10 евро ще е цената. Абсолютно. О, Боже, изчакайте, защото така, понеже има и... Не, аз от тук ще сложа. Сега ще сложа още един физалис. Искам просто първо да се ориентираме така с розичките. Така. Сега ще си отвориме. Това е. Имат и млечен вариант. Имат и млечен, имат и бял. Просто трябва задължително кувертюр. В никакъв случай, ако мисля, значи с такъв обикновен шоколад за ядене, да ти кажа, верно е с много любов, защото жената, за която е, наистина да ми е жива и здрава. Сега, тези топчета пак са от сладката къща. Да, това е черен шоколад, само че не може, разбирате ли, шоколад трябва да е кувертюр. Не се, просто в сладкарството не се използва шоколад. Няма как и за крем, и за каквото и да било. Не случайно има кувертюр. Така, сега при мама в Мездра имам всичките неща, на които с захарно тесто правят табелки, каквото там още не се сетите. Да, и сега какво да сложа още? Сега ще ви покажа какво ще сложа. Другото не му е много любимо. Вижда ли се какво се получава въобще? Детенце. Петю, можеш ли да звъннеш на Христа да й кажеш да престане да ми звъни само? Че аз па не те виждам, ти въобще тук ли си излезнали? Сега пак забождате една клечка на дъното. Физалис. Показвам. Физалис. Взимате, отваряте, 3 лева и стотинки или нещо такова струва. Украсявате си основни ястия, десерти, какво ли не. Просто слагайки го, няма такава красота. Сега ще ви покажа, защото го забудох на клечка. Много обичам ето така странично да украсявам аз тортата. Виждате ли? Трик. Трика на войник. Цената на тортата, не продавам торти. Показвам как се правят, за да си ги направите. Не продавам торти. Така че, живи и здрави, тази е за подарък на моя приятелка. Моето любов Пепси не пожела да вземе Линда тортата, да я занесе някой да я яде и не знам, то Линд май ще отиде в кофта за букук или утре в училище за децата. Липсва ли нещо? Остана ми повечко шоколад, обаче според мене, какво ще кажете? Аз лесно мога да дозалея тортата, ама според мен залята до някъде, като че ли изглежда по-добре. Какво е вашето мнение? Я кажете. Просто не обичам стандартни торти, такива изцяло заляти или нещо от сорта. На мене ми идват. Ето така искам. Това е. Обичам, когато е една идея по-различно. Сега това, което ще направя е не малината. Ето такива листенца. Ето така. Много обичам по борда да има нещо. Ето. Да. По принцип имам и такава професионална... То едно е такова се разпъва с инструменти и там имам пинсета. Ако знаете как съм си играла с тия топчета да ги реда на редичка, общо взето съм правила май всички приказни герои. Много обичам. Направо... Разбирате ли идеята ми каква е? За да не стои чисто гола тортата, дори и да имате леки пропуски тук-таме в замазването, с едни такива малки акцентчета
Да, виждате ли, с едни леки е така, все едно случайно сложени листенца от розата, виждате ли колко остава? Точно. Тогава вече акцента е върху тях и дори да не сте перфектно измазали, като аз перфектно я измазвам, когато я мажа само с шоколад цялата. Тогава гледам и си играя по 1 час, върта 10 пъти, докато я направя. Когато я правя завършена с крем, повечето пъти съзнателно правя такива неща. Просто по-ми допада да не е такава съвсем перфектно съвършена. Ето я нашата торта за нашата прекрасна Дани. Лозенец Вю в село Лозенец. От петък сме там и ще правим такива торти. Така че, който още не е решил къде да празнува Коледа и Нова година и иска да види какво е на морето, да пристига, защото за Коледа на никой, който е наш гост, няма да му се размине да готви. Нали така, Янче? Дружно всеки ще прави нещо и за това вечерта ще има и блок маса, за да може да се опита от абсолютно всеки какво е направил. Малко трохи. Да, Искрен на 3 ще има торта. Той обича бисквитена. Това е. Това е. Ще готвим заедно. Всички, които сте в лайфа, имате преференциална отстъпка на коледния ни пакет. Вместо 450 лева е 350 лева на човек за 3 нощувки. Всеки ден имате закуска, обяд и вечеря. На Коледа има музикална програма. Всеки ден пиете топли напитки, колкото си пожелаете. И сауна и парна баня, ако решите, че не ви се разхожда по плажа. Стаите са ви с балкон. За нас също ще е първо зимно море. Нямам търпение да искам просто да стоя и да гледам зимно море. Не съм гледала преди март месец, никога не съм стъпвала на морето. За Нова година имаме буквално 2 или 3 стаи останали, така че не ги маха. Внимавайте какво пишете и слагате. Не разбрах, не ги маха. Никой от нас не пипа коментарите. Ако нещо не ви излиза коментар, си е от TikTok. Това е тортата. Отива в хладилника и просто ще видим рожденничката до вечера в момента, в който в момента, в който нареже тортата и ще я накарам да ми снима едно парче. А сега искате ли да ви обясна това, което с нощи сега се сещам, че забравихме? Сега, виждате ли тази торта каква височина е? Огромна. Не е стандартна. Не, това е една руска торта, която се казва млечно момиче, млъчна е девачка. Всъщност, тя няма аналог в България, супер лесна е за изпълнение, бюджетна е и за това я направих. Сега, искам да ви обясна как правилно се реже такава торта. Супер висока е и май рожденичката идва. Да! Първо ще ви подаря тортата и след това веднага ще ви обясна. Hello! Happy birthday to you! Ела сега, 300 човека гледаха как ти правя тортата. Ако не ти хареса... така. Здрасти, Евгений! Само да подаря за когото е тази торта и ви обяснявам как се реже. Направих ти изненада. Ти искаше едната. Пепси, пиши откъде, аз не знам. Така. Не е нито кафявата, която искаше, не е нито другата. Изненада е, обаче като я разрежеш, много ми трябва снимка на едно парче. Добре. Си ни жива и здрава. Благодаря, Гери. Прекрасна Направо е страхотна. По-различна. Прекрасно. Спазихме традицията. Да. Абсолютно от тебе, да е същата. Много е красива. Много ти благодаря. Много.
да си я Благодаря ти хапнеш много. с кеф. Само искам нещо да обясна. Да. Сега Смявай, каквото трябва. взимам си подаръка, после ще бъде. Така, когато Гери правописна грешка. Какво? Не мога да я режа. Тя е подарък за семейно. До вечера ще си я хапват и тържествено обеща, че ще ни снима едно парче. Не мога сега да я разрежа. Това не става така. Когато, независимо дали е детски рожден ден, дали е сватба, дали въобще е някакво събиране, в момента в който имате торта с такава височина, тя не се реже на триъгълни парчета. Тортата е нещо, което завършва финала. Триъгълно парче по принцип е порциона в сладкарница, когато отивате да хапнете. Дори и там вече ги режат на правоъгълници. Така че, ако тази висока торта решите да я режете на триъгълници, езът ти за труда на този, който я е правил, защото половината торта ще отиде в кофта за букук. Особено когато е на детски партита или на сватба, когато тортата вече всички са преяли и препили. Сега ще ви обясна. Значи тази торта, която финално излезе 23 см в диаметър, виждате ли? Сега ще ви кажа колко е висока. Сега ще ви изненадам на колко 10 см височина точно. И с цялото измазване е 23 в диаметър. Значи 23 в диаметър на 10 височина. Аз от тази торта мога да изкарам 30 парчета абсолютно без никакъв проблем. Което вас ви улеснява, защото не се налага първо да ви продават такива. Ванче, 5 минути и се прехвърляме при тебе. Само показвам как се реже. Голям нож ви трябва. Само да не ме бамнат. И ви трябва дъска. И това, което правите, е следното нещо. Просто, само да я завърта на така. Малко я млецнах. Режете, така да се каже, филия. Разбирате ли? Режете с големия нож филия долу от тортата. Ето така. И я събаряте на дъската. Когато на дъската вие ето това, ако е отрязаното парче, какво да сложа, което да прилича на продълговато парче? Шоколада. Това е, да кажем, филията, която е отрязана от тортата. Започвате просто да режете на малки правоъгълничета. Давате на детето или на госта едно малко парче. Ако не му стигне, елементарно е, ще му отрежете още едно и ще му дадете. Въпросът е, че от едно такова отрязване можете да изкарате 4 до 5 парчета. В зависимост от дебелината. Режете следващата филия, така да се каже, която да е ето толкова. Сантиметър и половина. Отново я събаряте на едно такова служебния. Отново го събаряте и то ще изглежда с второто вече точно така. И отново започвате на малки парченца. На един рожден ден бяха поръчали малка торта при нас в заведението. Просто им дойдоха повече хора. Хората се бяха притеснили зверски. Разбирате ли, че една такава торта, просто 42 парчета изкарахме от нея. Да, парченца, но имаше за всеки. И така, това е най-важното нещо. Вие отивате да поръчвате торта. И изведнъж на вас ви казват колко гости ще имате, 30 човека. И те казват, такава торта трябва, защото 30 такива парчета трябва да отрежете. Пълни глупости. Не, аз само ви показвам как се прави тортата. Последвайте ни в YouTube, там има целият лайф как сме правили от снощи тази торта до 12:30 вечерта и днес как я финализирахме. Както казват хората, била съм обяснявала много разбираемо, така че просто ще си я направите сами. А това е един, според мен, полезен съвет от мен. Поръчвайте си
Спокойно за детско парти торта 22, от 20 до 23 см и чисто и просто я режете на филийки и на ето такива триъгълничета. Това е стандарта в сладкарството за торта за сватба. Там дори ни караха да режем, да правим, да струваме и така. Мили хора, много благодаря. Закачи само как е канала в YouTube. А сега всички ще ви поканя да се прехвърлиме в лайфа на Свежарско БГ, за да видим Ванчето какво ни е приготвила, защото това е жената, която ме спасява с бруталните препарати цяло лято в хотела. До вечера ще е в YouTube, качено целия лайф от снощи. Можете просто да си гледате на воля, да си превъртате и така. Петю, какви работи ми пишеш тук? След малко ще погледна. Свежарско БГ. Всички отиваме в Свежарско БГ да видим какво ни е приготвила. Тя като изнамери такива разни препарати невероятни и направо цяло лято ни спасява куртките на това, на кухнята от петна, от всякакви неща. Който иска на курс след Нова година, сега е момента на съобщение да ми напише име, фамилия, телефонен номер и имейл адрес. И повече подробности ще получите след Нова година, който сега се запише. Просто ще ти препрата след малко фактурите. Не мога, то не е така. Можеш ли, Искрене, да закачиш само канала в YouTube как е и да отиваме при Свежарско да видим какво е направила. Добре, значи записвате се, 20 лева сега е... спокойно, ето това е. Можеш ли, Искрене, да го закачиш само този коментар? На мен не ми дава. Супер, много се радвам, че ви харесва. Ето това е, последвайте ни в YouTube, който иска на курс след Нова година само за 20 лева или 10 евро, както правилно ме поправиха. В момента сега да ни пратите вашите данни, за да знаем за колко човека Zoom ни трябва. И който иска да е с нас на Коледа и Нова година и да си готвиме, 375 лева е нашата оферта за 3-дневен пакет с закуска, обяд, вечеря, топли напитки, музика, до зори на връх Коледа, изхранване целодневно и сауна и парна баня, въпреки че съм убедена, че ще ходим да се разхождаме по зимен плаж. Там, минете в Свежарско БГ, това е човека, който тя тък му започва лайф, изнудила съм я да започне да прави лайфове, сега е приготвила разни препарати, така че аз ви пожелавам довиждане. До вечера, като си получа снимката от рожденичката с разреза на тортата, ще ви я кача на стори, ще ви напиша подробно рецептата с съставките, а който иска въобще да гледа начина на приготвяне, просто да отиде в YouTube и до вечера късно ще може да гледа. Да, там вече има качени 2 лайфа, голям смях. Много ми е смешно да се гледам отстрани и да се слушам. Направо единия чак викам на Искрен, моля ти се да вземем да го изтрием, че то голям смях, ама както и да е. Ако имам сили, добре, ако имам сили, до вечера пак може да се видиме на лайв, защото пак имам да правя разни нещица и тогава ще сондирам мнения, да ми давате идеи за Коледа, например, какво ще можем да готвим, защото пак казвам, там няма конкретно меню, там просто ще готвим на момента всички дружно, защото нищо, че хората ще са на хотел. Идеята е, че при нас са си като вкъщи, така че няма как да им се размине готвене, пък може и някоя чинийка да измият в крайна сметка. Едното върви с другото, нали така? Чао! Добре, ще се постарая. Не обещавам в колко часа, нямам представа, 7-8. Това е. Ако имате въпроси, пишете и до вечера се виждаме пак. Чао! Чакам ви при Свежарско да видим какво правят.